От създателите на Отвътре навън 2. Трябва да излизаш, да намериш приятели. Животът ти не е там горе, Елио, а тук, долу. Всички търсим нещо. Добре ли си? Опитвам се да ме отвлекат. Извънземни. Има знаци, че аз трябва да съм там. Това петно е точно с формата на мъглявината Орион. Това трябва да го види доктор. Но ако това, което търсиш... Знаех си! Знаех! те открие първо. Аз съм Квеста, лидер на Ком. Хеликс, лидер на Веловна. А ти си лидер на... Земята? Чухте ли всички? Това е лидерът на Земята. Доведете ни своя лидер. Това е най-красивото място, което съм виждал! Това е тоалетната. Елио от Земята. 13 юни в кината на 2D и 3D.